Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме към следващата тема за днешното издание на Добро утро, българи. Тези дни България навършва 15 години, откакто е пълноправен член на военно-атлантическия пакт НАТО. Какви са резултатите от членството ни в НАТО? По-защитена ли е България днес? Средно е да си зададем този въпрос преди и сериозната военно-политическа обстановка в света. За коментар, уважаеми зрители, при мен стоят Горан Симеонов, председател на Асоциацията на разузнавачите от запаса. Добро утро, господин Симеонов. Добро утро на вас и на зрителите. В тази връзка искам само да наблегна относно последните публикации. Те идват от Министерството на отбраната, чийто източник сега ще цитирам. Каракачанов какво заявява? България се стреми да е добър партньор и фактор в НАТО. България повишава разходите за отбрана в отговор на увеличените предизвикателства пред международната сигурност. Какво заявява той? През последните 15 години те значително нараснуха. И тук вече военният министър казва къде? В Черноморският регион. Такава позиция изрази министър Каракачанов при откриването на изложба 15 години България в НАТО. Господин Симеонов, обръщам се директно към вас. Безспорно, предизвикателствата в международната сигурност продължават да се увеличават и те са съвсем близко до нашата граница. Успява ли България да се справи с тези предизвикателства през призмата, разбира се, на вече 15 години пълноправни членове на пакта НАТО? Ами от изказването на министър вицепремиер Каракачанов, което е доста обрано, става ясно, че се справим. Смисъл такъв, че гониме исканите 2%, вече доколкото си спомним някъде се яви данни, че са около 1,5%. Но имаме ангажимент да след няколко години да станат 2%. Да, ще станат. Аз съм сигурен, че ще станат 2%. Като се предвижда, нали, F-16 ескадрилата, специални там бойни машини за сухопътните войски и нещо за Черно море. В смисъл за военноморския флот. Дали ще стане? Ще стане. Аз съм убеден. Ще ги дадем тези пари? Да. Тези пари ще ги дадем. Това ще ни привърже още по-силно към НАТО. Между прочим, тук нека нашите зрители да бъдат наясно по един такъв въпрос, че ние имаме твърди международни договори за членство в НАТО и в Европейски съюз, които ни задължават да изпълняваме поетите ангажименти. Тоест, ангажимента на НАТО би трябвало да е ангажимент на България. Къде би могло да се търси националния интерес? Националния интерес би могло да се търси при условие, че България провежда външна политика в съответствие с променещата се обстановка в региона и в света. В този ред на мисли, къде седи България в, вие казахте, ангажимента на НАТО, ангажимент на България, ясно очертана ли е позицията на НАТО предвид променещата се доста динамично международна обстановка и доколко ние сме задължени да изпълняваме това, което се случва в НАТО? Давам пример Турция с закупуването на ракетните системи от страна на Руската федерация и за закупуването на изтребители F-35 от Съединените щати. Тоест Турция го давам за пример за играта на два стола, за сядането на два стола, за балансирането, за може би до изпазване и за неутралитет, като оставяме вече политиката България-Турция на страна, но в рамките на НАТО. В рамките на НАТО България би могла много по-активно, по мое лично мнение, да защитава националния си интерес, изхождайки преди всичко от последните събития, които се случиха между Русия, Руската федерация, както настоява, как се казва, господин Антони Гълъбов, да, не Русия, а Руската федерация, от една страна и Съединените американски щати от друга. Тоест с демонтирането фактически на военните договори за, нали, за сега за ракетите със среден и малък обсек и след две години по всяка вероятност
договора Старт-Про. Да. За стратегическите противоракетни оръжия. Тъй, че значи, тази нова обстановка би могла и според мене би трябвало да намери отражение и в политиката на българското правителство. Смисъл такъв. Там съвсем ясно и категорично президента на Руската федерация, господин Путин, заяви, че въвежда Русия, Руската федерация въвежда огледалния принцип. Което означава, че срещу всяка срещу всяко ново разположено оръжие с насочено срещу Русия, от срещната страна ще постави своите ракети. Така, най-общо да се изразиме. Ето, например, онзи ден съобщиха, че в Крим вече се разполага ескадрила, способна да носи ракетна, самолетна ракетна ескадрила, способна да носи ракети с ядрено оръжие. В отговор на противоракетните съоръжения в Румъния. Като имаме предвид, че мисля, че беше генерал Събев съобщи, че ние сме под чадъра на това оръжие, разположено недалеч, между прочим, от българската граница, ясно е, че ние рано или късно ще бъде направен опит и мисля, че посещението на господин Столтенберг последния път беше да България да бъде включена активно в Черноморския регион. Защото ние всъщност в момента не сме включени активно, освен с радарни сържи. Ние нямаме техническата база, с която да участваме. Точно тук ми е думата, че с какво би могла да участва България. Ето, сега ще дадеме пари, ще закупиме, за да може да участваме активно. Аз лично смятам, че това е абсолютно недостатъчно участие на България. Просто който трябва да си зададеме, не е ли, трябва ли въобще България да участва? Ами, как това подсигурява нашата сигурност? Това вече е въпрос на решение на държавното ръководство. Имам предвид, че ние, т.е. България, трябва да вземе решение дали би могла по някакъв начин да съчетае членството си с НАТО със сравнителен неутралитет по отношение на Русия. Тоест, бихме ли могли да провеждаме някаква политика подобна на Турция? Не знам. Отговорът наистина трябва да дойде от властта. Точно така. И решението. Там трябва не само отговори, там трябват и решения конкретни, които изискват и налагат на национална отговорност при вземането на тези решения. И другото, което искам да кажа, че участието на България в НАТО и по-конкретно в Черноморския регион, по моите оценки, ще се изрази главно с геостратегическо положение. Какво имате предвид? Бихте ли геостратегическо положение? Геостратегическо положение, имайки предвид, че южното, бившето южно крило на НАТО, да, или сега НАТО в Черноморския регион, значи решението и действията на Съюза са да изгради вала Прибалтика, Черноморе и Адриатика. Успехите са постигнати по отношение на участието на държавите. Проблема е как това нещо, тази така, за сега конструкция политическа, да се изпълни с военно съдържание. И от тази гледна точка ми се струва, че новата роля на Турция като геостратегически регионален играч намалява, как да кажа, относително намалява тежестта и в отбраната на НАТО, което автоматически изисква
да бъде попълнено. Да, засилване на останалите. Да, и ние като най-близки до това нещо, по логиката би трябвало да бъдем. Тук вече според мене идва най-съществения момент и това е как българското правителство, българския парламент ще реагират в тази нова обстановка, която, нали, от една страна ние сме член на НАТО, трябва да изпълняваме и както господин премиера според мен си спусна нервите, като каза, че ние, щом сме в НАТО, ще воюваме с Русия, ако НАТО воюва с Русия. Ние ще бъдем задължени да го правим, може би. Това значи, тук вече, как да кажа, българо-руската дружба и сантиментите от освободителната война няма да помогнат. Господин Симеонов, искам да потърся вашия коментар на едно, на едно не чак толкова старо изказване, което проби в медиите. Това е изказване на Соломон Паси. То до известна степен има връзка и вашия коментар очаквам да чуя. На Балканите ни трябват ядрени оръжия. Притесняваме излизането на Русия от ракетния договор с Съединените американски щати. Няма да цитирам цялото изказване на господин Паси. То само по себе си е кратко, точно и ясно. В този ред на мисли, как ще коментирате? В крайна сметка, обръща се малко или много внимание на такива коментари, когато някой зове за разполагане на ядрено оръжие на Балканите. Обвинява Русия за излизането на Русия от ракетния договор, като разбира се доста така ясно господин Паси споменава да спомене, че всъщност Съединените щати разтрогнаха този договор. Те напуснаха първи, руснаците казаха, щом вие го напускате и ние го напускаме. Но това се забравя да се каже от Паси. По-важното, на Балканите ни трябват ядрени оръжия. Как трябва да гледаме на подобен тип изказвания и всъщност сериозно ли ги приемаме или просто приказките на един? Вижте, напоследък стана много модерно хибридната война и един от елементите на хибридната война, това са така наречените стрес-тестове на обществото. Тоест, това изказване на Соломон Паси, според мене, е един тест към българското обществено мнение, как би приело разполагането на ядрени оръжия. Здравомислещия човек ще каже не, за Бога. Едната теза е, че имайки ядрено оръжие, ние сме спасени. Защо? Логиката е, че като имаме ядрено оръжие, другата страна знае, че имаме ядрено оръжие и че може да получи отговор. Тя от България отговор не може да получи. Съществен, който да наруши по един или друг начин силата на Руската федерация или бойната мощ. Битките няма да се водят тук. Но огледалният удар ще бъде нанесен там, където има ядрено оръжие. Разбира се. Тъй, че тази логика, според мен, не издържа. Тя е на студената война, където две държави щяха да водят битката. Сега нещата са много по-сложни. НАТО е 28 държави, което е. Според мен тук нещата на Соломон Паси увисват, нали? Но от друга страна той идва да покаже липсата на адекватна обществена реакция, според мен. Показва и един друг елемент на съвременната обстановка, именно доста ниският праг на чувствителност на обществото по отношение на евентуален ядрен сблъсък. Вече започва да се говори за локален ядрен сблъсък, да кажем срещу Иран. Почва се говори за малки ядрени ракети, съоръжения и така нататък. Нещо, което всъщност естествено ще бъде прелюдия към голям сблъсък. А не трябва ли темата да е обърната? Не трябва ли да се говори за разоръжаване? Не трябва ли да се говори именно за процес по редуциране на ядрените оръжия? Аз съм привърженик на тази теза, просто понеже бях и свидетел в 80-те години, когато бях в Лондон, за силата на общественото мнение. Което в България липсва обаче по тази. България липсва. В България липсва. България няма традиции в това нещо. Ние
нали, да не прозвучи нихилистично, но ние сме, нацията ни е силна по отношение на посрещането на победителите. Интересен коментар. Просто да. Така, историята така показва. Поне според мен. А че е необходимо да се активизират обществените организации преди всичко, в това те със своята активност те биха помогнали и на изпълнителната власт при удържане на евентуален натиск. Задавам си следния въпрос. Търси ли се провокация в чисто конвенционален военен план? Какво имам предвид? През последните няколко месеца сме станали свидетели на изключително така силно, очевидно, то не е прикрито, неприкрита дейност от страна на Съединените американски щати. Всичките те по непосредствена близост до руската граница или до, например, военната база Хмеймим в Сирия, която отново руска. Американски самолети непрестанно прилитат границите и разузнават територията. Само за пример давам две заглавия, драги зрители, които са от последните 24 часа. Всеки ден вие може да станете свидетели на такива заглавия. Цитирам. Военен самолет на Съединените американски щати засечен близо до руски военни бази в Сирия. Става въпрос за военновъздушната база Хмеймим и руската военноморска база Тартус в Сирия. Ядрен бомбардировач на Съединените американски щати се приближи до границите на Русия. Стратегически бомбардировач на военновъздушните сили на Съединените американски щати се приближил до границата на руския Калининградска област. И такива заглавия на ден поне по 2-3. Как да гледаме на тези заглавия, които излизат? Предупреждения за какво са те? Според мен аз не бих ги разглеждал като предупреждения, а просто като необходими доказателства за изключително големите военни разходи. Тоест, военно промишление да се оправдаят, че съществува нагнетяване на обстановката, че обстановката е сложна и че за това трябват оръжие. Ето, например, преди една седмица Европейската комисия е одобрила и ще внася за предложение в новия парламент, нали, една програма, за военна програма, европейска програма, която е 19-27 година. Нали, тя е на части 19-21, 21-27, но стойността е около някъде около 14 милиарда. Тоест, тук вече настъпват и едни процеси в самия Североатлантически блок. Френският военен министър онзи ден каза, че Франция е разтревожена от несигурността в бъдещето на НАТО. Това е много сериозно изказване. Тоест, Англия и Германия, Германия и Франция определено се стремат към и ще организират според на Европа на две скорости. Те ще бъдат ядрото и избирателно ще интегрират държави с оглед развитие на европейска военна промишленост на този етап. Или по-късно, ако е необходимо, ще се премине, или ако има условия, ще се премине към европейски въоръжени сили. Независими от НАТО ли обаче? Независими от Съединените щати? Това е въпросът. Според мен изказванията на американския президент малко или много водят в тази посока. Тук вече е интересно, че какъв ще бъде, какво ще бъде бъдещето, финансовото бъдеще на разположените центрове. И на самия НАТО. Европейски съюз, не на последно място, тъй като очакваме Великобритания тази година вече окончателно да се оттегли от съюза. Ами няма как да не се оттегли. Другия въпрос е какви ще бъдат последствията. Но имам, че най-късно, ако мога така да се каже, и най-малко ще пострадат военните отношения. Добре, за финал на нашия разговор няма как да ви попитам по темата за неутралитета във връзка с всичко това, което говорихме до този момент. Можем ли да водим неутрална политика в рамките на НАТО и Европейския съюз? Възможно ли е това нещо? Всъщност, ние
целим или си поставили, но ние като цел политика на неутралитет. Защото сега, слушали сте неведнъж какво заявява премиера Борисов за Черноморския регион, как иска да вижда пътноходки, корабчета. Може би казва го прекалено простовато, но така и не, че зад тези думи прозира политика на неутралитет, която в действителност обаче е нещо обратно, за което говорихме в началото на разговора ни. Възможна ли е такъв тип политика към днешна дата? Значи, такъв тип политика по принцип е възможна. Има обаче две условия. Кои са те? Според мен. Първото условие е да имаме национална доктрина, която ясно да формулира приоритетите ни в тази посока. Тоест към неутралитет. Да. И второто условие, за да има такава национална доктрина, е необходимо единение на властите в България. Което на този етап изглежда невъзможно обаче. Мен ми се струва, че създадения съвет към президента стратегически е стъпка в правилна насока. Но това може да бъде само начало, защото той ще дава теоретически разработки. За да прерасне това в национална доктрина, нали, е необходимо участието на цялото общество, на всички политически сили и най-накрая, за да бъде тя приложена, е необходимо участието, т.е. действията на изпълнителната власт. Да. Т.е. тя преминава към основните институции. Президентската институция, законодателна власт, приемане на доктрината и, разбира се, изпълнителната власт, която в крайна сметка трябва да реализира. Нямаме ли единство? Значи не можем да провеждаме такава политика, за която говорим. Да. Добре, много ви благодаря за интервюто, което ни дадохте и за коментарите, които направихте по военно-политическата обстановка.